неща. И примерно, когато искам да отида в някоя друга, в Америка, примерно, ще знам английски и ще мога да говоря с други. На мен ми харесва в училище Европа, защото учиме дълъг език, и той е английски, а не български. Е хубаво, нали, да можеш да говориш и на английски, когато, например, искаш да запознаеш с някой. На мен ми харесва училище Европа, защото се смеем много и учим много нови неща. Хубаво да някъде ще можем да говорим на английски, защото е най-популярният език. Тук лесно мога да науча чужди език и ще ми е по-лесно в клас. Да чета други книжки на чужди език. На мен ми харесва училище Европа, защото можем да научим много неща за английски. И когато нещо ми е трудно, и в училище се справям още по-добре. Тук всички се запознаваме с много нови деца и учителите. Да, учебниците ми Училище Европа, защото тук научаваме